Ами ето, това е всичко мой труд. Тук значи инсталацията, контакти, монтажи на телевизори, цялостното белосване на стаята. От тук почвам пак. Това са контактчета, плафони, стоянен калорифер такъв. После плочките, монтаж на озавеждане до някъде, участват също. И това е. Най-вече плочките иска да покажа, инсталациите, белосването. Това е, което е сторила ръката ми. Слава Богу.